Здравейте хора, аз съм Здравейте хора, аз съм Стоян Геймс, мен е Митко Геймъра и днес ще сме на Skywars. И ние сега ще го тургам газа. Знаете? Ще го търкаме в газа с пълен член. На то люмпен канал, канала ще е в описанието ще е в канала, тъй ли, разбрахте ме. Да се сабскрайбните за него, защото е готин мотян. И тъй. Айде ги цепи. Защо отиваш винаги към моя чест без Стояне? Колко пъти съм ти казал? 3 Diamond блока, това никой път не беше. Имаме този път Power 5 лък, мале. Охо, майко. Ей, тук при мен има... Ба, брат, този телефон... 7 да спри 2, чули? Ай. Пу да еба то Станислав да еба. Чакай, ако ми тури тук е. И чакай, че сега нямам... Трябва да им тургам с лопатата. Тури им го с лопатите, бе. Охо, поне стрели имам този път бол. Аз съм имал само бол между другото. Дай ми тако. Майко. Много ма тормозят. Power бол. Power бол. Блокчета турни. Защо няма нито един меч, бе? Аз съм с брадва. Аз съм с лопата. Като целен си. Ко да правим с това? Кирка няма смисъл. То брат, край нас няма никой, аз пада напреде. Отивам към средата. Пази ма, защото този път ще отрезна главата, честно ти казвам. Тя иска да ти направи един демът меч. Нищо, да, направи ми. Без инчант, ама. Пази ма ти май ще ти скъсам малко ти маде. Стрелят ма. Това очистя. Да, вземи мене оцели. Не, ти няма да сто... Откъде на стрелят сме, брат? Виждам. Видях. Стрелята. Влизай по-бързи. Царя, дай му сандукам. Дай оня в гъбдам време. Дай. Кой? Дай ги и тия тука. Аз не ги виждам. Ми като си кьора, да ги видиш, брат. Мале подпуга, ама. Не мога да мълча. Ти съседи да дойдеш, бе, колега. Яш горенче. Стояне. Трябва ми меч. Ела ця пиленца при батко, ела. Ела, кочо, дай Стояне. Бой. Типни ги. Лепай ги. Да. Ай да бъли го. Махни, бе! Някой викал долу жблива. Тук има някакъв. Ще го бъста. Бъстичко е. Стояне, как... Тук отиде там, бе. Пънче на лък си взех. Къде си, бе, Стояне? Ела да убира ми. Дай. Дай му сам докам. Ходи так. Срамително. Някой ме запали. Стояне, бият ма, Стояне. Аля! Абе, майка ти да иба умри, бе. Ари, че ма бие... Ти да не умря, бе. Не. Ари, идвай да ги бием тия с луко и знаят, бе. Ай, че ма подпукаха, бе. Ей, ще ма убият, ще изнасля, брат, честно. Кога моето ученци? Ще ма бъснат. Айде, бе, то не мога го вкарам в комбо. Много са възга. Тук е. Ти фърли и мене, бе, идиот!
Ще те убия докато пада майка ти да еба. Да се ебат газа. Имаме шанс, Митко. Кой има ми шанс, аз умрях? Дескира ти има. Изкири, нали? Къде са бахтите? Къде са бахтите с това? Тук един се е скрил, бе. Няма ли някакъв меч? Няма мечи в тази държава, бе. Аз стоям го убия. Ти не умря ли, бе? Умрях, как да не умря. То да не е пил над спина. Гледай как го пирена. Ей, то всяко не е хак. Аз съм трамвай. Стояне! Кажи. Един е пил над спин. Айде, пръсна един. Учо, бирай. Той на малко, где го чеки. Дай. Дай, бе. Бе, цигани го, бе. Дай. Дай, вярвам в тебе. Нека да те целят отзади в газа, ма. Би, Стояне. Би, аз те пазя. А вера гърба ми. Дай. Абе, не бяга, бе. Да, тай бах, идиота. Оле, Стояне. Хубаво хора, той беше от клипа, Стоян падна. И аз паднах. И двамата Котко. паднаха. И това беше в клипа и чао. Айде. Айде, палети!